Здравейте! В днешното видео ще демонстрирам по какъв начин се работи с рударско корито или иначе наречения олей за саморазглобата. Това е въпросният уред. Както сами може да видите, основната конструкция е изработена изцяло от метал. Лично аз съм преценил, че неръждаемата стомана ще бъде най-удачна, при положение, че размерът е толкова компактен. За малко ще видим в детайли всеки един от компонентите, които съм избрал, както и по какъв начин се работи с него. Пред вас виждате така нареченото приемно. От тук идва потока на водата. Ние поставяме материала в тази част на олея. Както сами виждате, тук имаме една стелка, която е залепена. Нейната роля е само единствено с контролна цел. С други думи, поставяйки материала, зад въпросните пракчета или така наречените рифели, моментално разбираме и виждаме дали има наличие на самородно злато в материала, който подаваме. Втория важен елемент, това е така наречения slick plate. Неговата цел, първоначално да забави до някаква степен потока на водата и материала, преди да попаднат в основната стелка, както и в същото време да я държи застопорена на едно място. Сега ще погледнем и основната стелка. Аз лично съм се спрял на модела на Dream Mat Mini. Изключително компактна като размер. 15,5 на 41,5 см. Сега ще видим още няколко компонента. Това са сгъваемите крака, които използвам. Имайте предвид, че нивелирането на олея и изобщо поставянето му в реките не винаги е много лесна задача. Съответно, по този начин си спестяваме до голяма степен загуба на време, в което можем да работим. Още един полезен детайл, това е дръжката. По този начин лесно може да пренесеме олея от точка А до точка Б. Също така по време на разтоварване е доста полезен, удобен, за да има къде да се хване. Сами може да видите, че тук съм поставил нарочно дупки с хълки. На тях олея може да бъде окачен на ремък и много лесно на гръб да се пренася, включително и през пресечен терен. Сега ще демонстрирам по какъв начин се поставя олея, за да бъде готов за работа. Първоначално се отвиват краката. Избираме най-удобната за нас позиция. Както сами може да видите, имаме доста варианти, доста опции за нивелиране. Следващата стъпка е да поставим олея там, където имаме достатъчно количество като поток. И ако се наложи, можем да поставим малко камъни с цел да повишат до някаква степен нивото на водата, която подаваме вътре в шлюза. И може да видите, че се получават хиксове, които се кръстосват през средата. Това нещо означава, че олея е много добре нивелиран.
имайте предвид, че при лошо нивелиране ще се получава вътре завихряне, което може да не е желателно. Лично в моя случай използвам наклон, който е приблизително около 7-8 градуса, като с въпросната стелка мога да си позволя наклон до към 9-10 градуса при това положение. Това е преситения материал. Тук в легена, ако сте се чудили какво правя, е да отделям разни бокуци, които в последствие ще изпърля. Следващата стъпка е да отнесем материала при рударското корито и да видим по какъв начин се промива. Загребваме с малката лопатка и започваме да пускаме материала равномерно в приемник. След малко ще ви покажа от по-близък кадър какво се случва вътре в самия улей. Тъй като вчера валя доста силно, материалът, от който загребвах, той беше позициониран някъде около половин метър по-нагоре, но сами може да видите, че реката сама си е свалила част от тежката фракция, тази специална сапирон, и тях ще ги отделя, за да ги изхвърля малко по-късно. Нека да видим какво се случва и надолу по стелката. За жалост, водата не е достатъчно бърза, за да може да го накараме да работи оптимално, но въпреки всичко няма да има загуби. Сега ще забързаме отново, за да видим следващия етап, който е разтоварването на улея. След като вече сте наясно как се поставя улея и как се подава материала, е време да го разтоварим. След като сме разтоварили улея, идва момента, в който може да погледнем какво е съдържанието на самородно злато от материала, който измихме от реката. Както сами виждате, още тук се забелязва една малка златинка.
прави впечатление, че заминаха още няколко надолу. Ето и още една. И отгоре се показват. Като цяло концентрацията не е много силна, но в крайна сметка материалът, от който работих, е нанесен снощи след поредния проливен дъжд. Приключихме с работата за деня. Пожелавам ви много успех и много тежки легени. До скоро!